мали коли. Добре, не знаеш. Спокойно тук на хора. Особено вещици. Те може да са бели вещици. Да. Да се надяваме да са бели. Като видим колко е бело, може да си баш бели. Така съм се пиколш. Едва ли е нагоре. Не, това няма някакво много тъмно там. Няма някакво много тъмно там. Посоката си на цяло. Обаче верно по-късно че да. Колко това е кръши на лед. Решим и други работи. Ама откъде някакъв тия патна за те. Добре, ще ми си ги вземем. Так му ще ти изчисти отдолу всичко. Няма да бъде. Нещо малко е. Тръмни са завои. Обаче виж, където е снег, нямам никакви проблеми с другите, виж? Какво правиш? Снимам си. Не правиш клипче? Да, още от много отдавна. Как закатерим на майната си? Иначе ме страх там на заведа да не влезне на гости на някакъв кола. Ема... Може това се Стига да е хубав, няма проблем. Казал съм ти. Сега ще с хората сбият ракия, ние влизаме в кола с колата. Ще пием и ние ракия. Нищо, че не пия. Тук Хванеш номерата и бегаш. Нищо не са ни канили, нали? то така е най-готино. Да го сме оживено, бе. Да, бе, да си квартал. Това е там квартал. Ако му беше бабо. Добре, че мама не е осъзнала къде отиваме. Да. И какви може да са условията. Не. Няма време, поднесъл се. А пеша не може ли да стигнем? Ще бутаме, май. Май. Ти снимай как бутаме. Аз трябва да снимам, ти трябва да буташ, Ачо. Ще ни поднесе някъде. И ще я забудеме. Така забравих да не мога да кача.
Трябва ли кажа, че ме е страх от такива неща? Спокойно, той си е шофьор. Добре. Имаш бойна задача там. Каква? Аз гледам да е. А можеш ли да видиш от мен? Да, в коловоза се движа, нали? Направи една жена нещастна и ще те обича вечно. Тази истина ужасна, майка я доказа вече. Хайде, изложиме нещо, аз си надуши се радвам. Не съм за теб единствено усещам го, но се моля пак да ти потрябвам. Нали, никак зло преди да. Човек, Още малко спомена, толкова. чакай да видя да има много факта. Не, балата, Фифи е герой. браво, моето момиче! Не само ти. Добре, и Боби. Не, горе няма изкача. Да. Мама ти, девай тъпата навигация. И до там бе. Але, човек. Не, ще се завъртиме. Стойте малко, спрете, моля ви. Чакайте. Да. Стой. Аз стоя, нямам на къде да бягам така или иначе. Нали, значи тук там е лошо. Тихо. Трябва да се поднесем. Добре, ако умрем... Искам само да мълчите, чухте ли ме? Тихо, тихо. Аз си направил сметка, знам какво правя. Ама, какво му се вика? Не искам да знам, тихо, моля те. Поднасяме на колата. Добре. Стига! Ужас. Човек ти уже така много гадно. И хубаво не има нещо, което да го правя, да не го знам защо го правя. Боже, господи. Всичко изчислено, няма да се плащате. Само наш път изчислих. Кое? Не, моля Ще те. фърли слег чак вътре. Навигация, а? А? Боже, това да не го показваш на страните. Няма. Да става не го Ей, където показвай. отидем, стой. Не, Ние сме объркали пътя. малко. Радвам се. Защо служи си кола? Да. О, за първи път претърпявам подобно нещо. Ужас. Верно ли, бе? Да. Аз човек ревала съм от Зимевица до Своге, повярвай ми, нищо това не е. Една е така стръмна ливада нагоре. Вкарва колата и горе се върти и е надолу на една страна. Кой това? Кога ти казвах, А, че... да. От 9 тук ли сбуксувахме? А сега има само надолу, нали? Почти. Ох, Това Фифи, беше някой друг, Фифи. бехме се обърнали там. Оф. Принципно пътя е от тук. Не ми се Няма да иска. се кача. Аз вече нямам... Абе, не може да е тук. Не. То не е минавано от там. Значи не ме се съмнявате в мене и в Фифи. Добре, няма повече. Двамата заедно сме тандем голем. И това сега с това посукване си беше нарочно. Защото иначе нямаше мога да обърна, а значи къде да върна назад. Назад, ако върчеше, 100% беше поднесло някъде и... А? Включи ме ние. Не. Представяш ли си са? Как те познаваш мене, ще ми слушай ли някакво говори? Не. О, това страшна къща. Ох, изобщо не ми показа къщата, честно. Стакайте, бе! Вече не.
Чакай, надолу е по-страшно. Тихо са. Аз мога и Добре, пеша. може да спреш тук да снимаме, няма да скачаме повече нагоре. Леле, погледни го, човек. Кое? Е там как свети. Чакай, Ще си отгоре да го видиш това. аз ще го видя. А къде дохме? Тук надолу ли? Сигурно. Като Да. Възлика. Да, тук където се помислих, че ще се влезнем А, на да. гости. Не само влезна, не го си. Трябваше го воза и няма страшно. Жема се качва отгоре. Купи си един джип. Когато те спочи. Ама и ти ги не се гледаш. Ага. Какви ще ти я дам от тебе? Какво ми тук сме шли? Не. Мисля, че отляво трябва да завиеш. Ще пробвам, май. Знаеш какво, провери си по-добре, защото после как ще излизаш от там? Мисля, че отделя нагоре минахме, значи сме надолу. Да, тук сме шли така. Ами отделя там нагоре. Да, и тук нали ти закачи да ти измие долу частите. И не други долни части го изми. Да. Важно беше да отбележа. Тук най-страшно. Ето е това. Мерси. Всеки път се О, тук е влече страхотно с мен. ти мъже, всеки път. Да ти имам стила, как го гледаш без срам, как му шепнеш без срам, сякаш ме няма